Здрасти! Цялата плейлиста, в която сте попаднали, е посветена на едно фирмено състезание, NailDit. Менеджерът ми Фил и шефа ми Кевин решиха да направят Appreciation Week, в който всеки от нас имам право да си избере едно от естията в списъка и съответно да го приготви колкото се може по-близко до оригинала. Аз обаче, нали, обичам да си готви и реших да приготвя всичките. Така че забавлявайте с плейлистата и днешната рецепта би следвало да изглежда така. Фламандска яхника. Това, което ще ни трябва, са този 1 кг телешко, нарязано на купчета от около сантиметър 2. Ще ни трябва една глава лук, няколко скилитки чесън, забележете 4 моркова и 200 грама печурки. Започваме с обелването на... в общи линии абсолютно всичко вече съм обелила, моркова, лука и чесъна. Следват гъбките. Аз махам пънчетата, вие може и да ги оставите. Всъщност гъбките ще изглеждат доста по-апетитни, нарязани с пънчетата. Това, което следва, нарязваме морковчето на около 1 см големи купчета. И 4-те морковчета, които имате. Чесънчето на малко по-едричко, все пак ще се готви в слоу кукъра за много часове. Следва лучица. Аз отивам с моя помощник. Вие може да ползвате чопър на ръка, въобще както ви е удобно, много наръжете на ситно, особено ако някой маник ще хапва от яхниката. И следват гъбките на филийки. Пак казвам, с пънчетата ще е доста по-красиво. Аз не знам защо ги махнах. Филийките да са по-дебели, все пак ще се готви 8 часа, така че не искаме да се разтопи и да изчезне. Искаме да има тази прекрасна гледка на гъбки вътре в яхниката. Готови сме, ръсваме малко солчица и в канола, масълце или олио, както го искате, да, както го наречете, 3 супени лъжички има в тиганчето, запържваме половината от месцето умишлено, защото ако сложите цялото на куп, ще си пусне сосчето и по-скоро ще се свари, но няма да се получи този приятен златист загар и този невероятен аромат на печено месце, което аз усещам, вие не, но ще го усетите, когато пробвате яхниката вкъщи. Готово, отива в уръчето. Добавяме още малко мазнинка, все пак цялата остана по месцето. Ръсваме още малко солчица. Ръсваме, казах, солчица. Точно така. И после цоп в тиганчето. Това беше за блупърс. Много разбъркваме и пращаме да прави компания на месцето от първия дубъл в уръчето. Той сме. Ех, тая Франция, страхотна романтика, страхотни рецепти. Много странна комбинация от подправки и продукти, които обаче имат страхотен краен ефект. Малко масълце и гъбките в тигана. Гъбките ще ги готвим, докато не си пуснат сосчето, не умекнат и сосчето, забележете, не се изпари. Така че заредете се с търпение и започвайте да бъркате стабилно, докато не изчезне сосчето, водичката на гъбките от тигана. О, почна да се изпарява. Ние сме. Това, което сега следва е, като приключим с гъбките, понеже още виждам, че имам водичка в тигана, да добавим 3 супени лъжици бръшнаце. Хубаво го раснете равномерно из тиганчето. Първо трябва да пробвам бирата си пак. Как така ще я сложа без да я пробвам? Така, както казвах, сложете бръшнацето равномерно из целия тиган, защото за няколко секунди няма да го бъркаме, ще го оставим така да поема от мазнинката и чак след това ще разбъркаме енергично и не искаме да става на големи туфи само в единия край. Ето така. И разбъркваме хубаво. Трябва да полетне по гъбките, да поеме водичката. Така, това ще помогне да сгъстим сосчето накрая. Сипвам малко биричка да деглазирам, за да не загори по дъното.
И сега изсипваме две чаши тъмна бира, което е, ами, направо си е цяла бутилка. Като я изсипем, това, което ще се случи първоначално, е да се дигне пяна. Целият процес на готвене на бирата ще приключи тогава, когато тази пяна изчезне и на всичкото отгоре бирата започне и да къкри. Оп, разбира се. Като във всяко видео трябва да се покажем някакви чистници ни за тази цел. Първо трябва да се изцапаме, така че айде да се изчистим. Супер сме. Махаме тука, за да се вижда по-хубаво какво правим. Това е месцето, а това, което сега ще се случи, е да си излеем вътре гъбките и биричката. Ох, романтика, ох, аромати! Влизат вътре лучица, чесънчето и морковчето и разбира се, пак ще разбъркаме добре. Всичко трябва да се умеша, всички вкусове, всички аромати, всички цветове, ако щете, всичко трябва да се умеша прекрасно. Първата странна добавка са тези две супени лъжици горчица, но то френска рецепта без масло и без горчица няма. Хубаво разбъркайте горчицата да отиде навсякъде. Това, което следва сега, е дафиновия лист. Цели две листчета дафинов лист ще сложа, понеже моите са малинки, ако вашите са големи, може и едно. Това, което следва, са семена от анасон. Много силна подправка, една чайна лъжичка по рецепта на вас, ако ви е много силна, може и малко по-малко да сложите, но сложете обязателно, понеже бе, добави си ароматец. Прясно смелян черен пипер. Да, аз съм човек с голямо търпение, ще ме търпа тая мелничка, защото меленето на черния пипер отнема много време. Сбъркваме хубаво да попадне навсякъде анасончето и пипереца. Сега ще сложим и малко солчица. Разбира се, все пак трябва да има вкус. Маничка без солчица няма. Кафява захар. Слагаме я, защото след малко ще сложим още нещо и трябва да балансираме вкусовете на сладко, кисело и солено. Аз лично предпочитам кафява захар. Вие ако нямате, може и нормална. Това е телешко бульонче, една четвърт чаша телешко бульонче. На мен, честно казано, мисля, че ми дойде много, но и аз не сложих 2 кг телешко, аз сложих доста по-малко, така че водичка сложете, просто да е достатъчно да се сготви месцето, но не прекалено много, за да не ви се налага като мен да сгъстявате. Това е сух магданоз, една щипка за аромат. Ако имате пресен, разбира се, по-добре. И ами да, морковчетата, които не бях видяла в началото на рецептата, време да се ги добавим от тях. Така е, като не чета като хората. Оп, ние сме. И както казах, сладко кисело солено. Време да добавим киселкото. Това е ябълков цветец. Специално за вас, чисто нова тубичка, само ябълков оцет няма, хем сигурно над 20 вида оцет, но ябълков не е, така че сега отидох и си купих специално за рецептата. Една супена лъжица и ябълков оцет. И пак, разбира се, разбъркваме прекрасно всичко да е равномерно навсякъде, да се смеси добре. Затваряме с капака и готвим по рецепта 8 часа на слабо на слоу кукъра. Моето беше готово за 6. Ето и моята версия и с картофено пюренце, разбира се, като гарнитурка. Благодаря!